Братското посрещане в столицата на Армения Ереван започна още от летището в част от денонощието с коли, в които са били настанявани известни президенти. На следващата сутрин парламентарната делегация на Националния фронт, начело с Валери Симеонов, бе приета в представителната зала на Народното събрание. Поради здравословни проблеми на председателя, родолюбците от Националния фронт бяха приветствани от заместник-председателя Ермине Нагдалян. Валери Симеонов бе награден с златен орден на честта, който е равносилен на Стара планина първа степен у нас. За мен е чест да приема колеги от братска България. Господин Симеонов бих го сравнила с Пейо Яворов, а у нас Яворов е икона. Признаването на арменския геноцид и ролята на Симеонов и съратниците му е голямо дело, защото такива престъпления към човечеството трябва да не се повтарят. И е тежко, че уж светска Турция неглижира изтреблението на 1,5 милиона души. От името на Народния парламент Симеонов подарих почетния плакет на Народното събрание. Размяната на подаръци включваше още патриотична литература и аксесуари. Нагледно бе показано къде народните избраници в Армения провеждат своите заседания. Патриотичната делегация от България, включваща още Валентин Касабов, Християн Митев и Димитър Байрактаров, бе сред специалните гости на половинвековния юбилей на СОУ Пейо Яворов в Ереван, където в чест на родните политици арменски деца и преподаватели пяха химна Мила Родино, възрожденски песни и рецитираха изгнани циклети на поета-революционер Пейо Яворов. Изгнани циклети, отломка нищожна, от винаги храбър народ мъченик, дечица на майка, рубиня тревожна и жертви на подвиг чутовно велик. Няма как да не изпитваш така едно въодушевление, едно огромно удоволствие от това, че този братски наш народ така тачи и уважава българския народ, който е подал ръка за помощ в най-тежките моменти от историята на Армения. И виждате как тук признателността, уважението намира своят израз не само в това, че бях удостоен с медала на арменския парламент, но и с уважението към Яворов и към целия български народ. Нещо повече. В същото това арменско училище, кръстено не случайно на Яворов, има революционна стая, където централно място е отредено на апостола на свободата Васил Левски. Уважението, което тук оказват към нас, показва, че български и арменските народи са два наистина братски народа, народи, които страшно много се уважават. Повече за гостуването на НФСБ в бившата Съветска република гледайте в първата част на филма озаглавен "Патриотичен огън в братска Армения" в събота от 17 часа по СКАТ, с повторение в неделя от 21:30 и пак в неделя от 19 часа с повторение на следващия ден от 17:50 по регионалния канал СКАТ+.